Здравейте хора, аз съм Unito Power и днес ще правя чест opening. Тъй като имам доста честове, ще отворя първо, ще започна от най-слабите и накрая ще премина към най-силните. Започваме от Free Chest. Spear Goblins, те са... Всъщност този път се обърках, не започнах първия се Free Chest най-слабия, после не е Golden. После не е Crown, обърках се обаче. Arrows, Tesla, Goblin Hot. Сега започваме към Silver честовете. Другия Silver чест, но да има поне нещо яко. Нищо яко. И сега към Golden честа. И сега още един път. Тук нямам за отваряне, защото след един ден ще събираме отново. Това е. Дано да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеото, ако ви е харесало. До утре!